тренировката ми за горна част, която включва гърди, рамо и трицепс. Тук последните две серии за трицепс и последната за рамо не успях да снимам, понеже имаше много хора. Започнем с първото упражнение. Това е Flies на Pec Deck машина, като тук правя 3 серии между 8 и 12 повторения, като тренировката ще има в описанието. Започвам с Pec Deck, защото тук усещам най-добра контракция в гърдите. Не с кабели, не с дъмбел, а Flies на машина. Просто това е упражнението, което най-добре работи за мен и усещам най-добре. Дали е задължително точно него? Не, просто на мен така ме харесва. Минавам на наклонена лежанка с лост на Смит машина, като тук може да е свободен лост, може да са дъмбели, каквото изберете. Тук имам две серии, първата между 6 и 8, втората между 8 и 12, като тук силата ми е доста паднала, просто защото давам всичко от себе си на първото упражнение. Тоест винаги, когато започвам тренировка, се опитвам да тренирам до отказ и затова, може би лежанката ми в момента не е най-силната, но все пак усещам, че имам визуален прогрес. Силата ми пак леко се покачва, колкото и малко да е. Тук мисля, че направих 7 повторения, като едвам се затиснах и си казах, няма смисъл да правя 8. Това упражнение е права лежанка, като тук може да е с дъмбели, Смит машина или свободен лост. Аз избирам с дъмбели, просто пак така го усещам, просто по-добре в момента. Тук имам две серии, първата между 6 и 8, втората 8 и 12, като нормално на втората бутам леко тежестта надолу, за да мога да направя, ако мога, 12 повторения. Тук имах някаква блока в лямото рамо, като по чудо тази блока вече няма и поне мога да правя това упражнение. Последното упражнение за гърди е кофички, т.е. четвъртото упражнение. Тук имам 3 серии между 12 и 15, като почти не успявам да ги докарам между 12 и 15, просто в момента отказа ми може би 8-10. Тук се опитвам да спускам максимално додолу. Горе не знам защо, просто по навик не заключвам лактите. Някой ще кажат, ако спуснеш отдолу, ще те болят раменете. Ми не е точно така. Следното упражнение е раменна преса, като тук може да е прав, седнал с дъмбели на Смит машина, каквото си изберете. Тук отново правим между 6 и 8 на първата серия, втората 8 и 12. За цялата тренировка вижте в описанието, тъй като последните 3 не успях да снимам, както казах. Харесайте, коментирайте, ако ви хареса, запазете видеото и пробвайте самата тренировка.